колеги, тази вечер и утре ви искам без никакви ангажименти. Ще ви водя някъде, за да вдигнем градуса на настроението. Всъщност, как ще вдигаме градуса? С високоградусови напитки. Изпратих обаче вътрешен човек първо да провери какво е положението, струва ли си, как вървят нещата на поредното издание на Ракияния фест. Саше, в какво състояние си? Искам първо да те видя и да те чуя. Състоянието е особено. Общо взето положение тогава е, очи ми греят, глава се люшка, а как върви ракия с люта чушка? Поезия. Ето виждаш, обикновено ме избива на поезия, когато съм изпил две ракии. Сега съм само на една, не знам защо така се получи. Да ви кажа, колеги, всичко върви по план тук. Така? Ракията е внесена, лично аз помагах и във внасенето, и в едни други неща. Можете да видите сами, да се уверите. Много специални напитки ще има тук. Тази ракия специално е начената. Тя е от при около 60 години. Правилно ли? От около 60 години е тази ракия. Да, правилно. Представям ти моя събеседник Ивайло Жеглов, който ти познаваш. Даже той ми се похвали, че сте се напивали заедно в студиото. И преди да си помислите, че тази жива връзка ще бъде изпита и ще бъде цялата обляна в ракия алкохол, нека да продължим напред заедно с теб. Бързам да препарирам тези ваши предположения, защото с моя събеседник господин Жеглов ще проведем един изключително интелигентен разговор на много важни теми. Аз вече съм се горе-долу препарирам. Не знаете какво усилие ми коства, за да имам тази перфектна дикция. Ивайло, здравей! Здравей, Алекс! Здравей. Виждам, че сте се подготвили много добре. Аз започвам с един такъв въпрос. Сега, с този фест го правите от няколко години и благодарение на него. В момента греят ракия, колеги. Това виждате. Греяна ракия се случва пред нас. Сега, този фест много помага за това ракията да се превърне в едно много елегантно, една елегантна напитка, която предизвиква огромен интерес дори да бъде изучавана, да бъде дори опитвана понякога. Искам да кажа, че е много хубава. И това със сигурност чужденците го разбират, защото всеки път, когато съм им дал да опитат българска ракия, те остават в ступор от свойствата и последствията, които следват от нейната употреба. Възможно ли е да си дойде на въпроса най-накрая? Възможно ли е и у българите ракията да е толкова специална, а да не е само една обикновена компания за туршия и за мезета? Разбира се, че е възможно и това е целта на този фестивал, за да направим още по... тя винаги била достъпна, но много по-интересна. И т.е. да привлечем младите хора, които до голяма степен са свикнали с едни други питиета. Искаме да покажем, че ракията не е от жебелица, не е нещо, което е пиено от нашите деди, а се пие в момента по доста по-интересен начин. И има най-интересни моменти за пиенето на ракията. Вече не както едно време с шопска салата и ракия, което е било традиционно. Сега, разбира се, има и хиляди други начини за тестването на тези хубави напитки. Като каза тестване, сега виждате колеги пред вас. Ивайло, моля ти, застани тук, така за да... Това са напитки и мезета, които ние няма да дегустираме, бъдете спокойни. Тоест няма да ядем и да пием, само ще ги дегустираме. Ивайло, подготвил си ни тук едни много специални ракии, които не се продават никъде вече. И някои не вече, изобщо не са се и продавали. Вкусовете са много интересни, кажи малко повече за тях. Ами това е една много малка извадка от това, което ще... Тоест, по-скоро това няма да го има на фестивала, това го има съвсем за любители на дегустатори. Ще стане ето така. Да, нещо уникално, което за първи път е направено в България, то е от една жена, любителка на ракията, това е крушова ракия с шафран. С шафран тази ракия би трябвало да е много скъпа, ако тръгне да се продава. Ами шафрана е скъпа, нали, най-скъпата билка, така да се каже. Нали, в нея има явно достатъчно количество, но вкусът е много балансиран. Нека да опитаме вкуса. Уважаеми зрители и колеги, съжалявам, че вие няма да може да опитате това, което аз ще опитам, но приемете ме като един посредник и ми се доверете. На здраве. А, ние пък не пием, ще дегустирам. Пази брадата, Саши. Оле-ле. Какво ще кажеш? Много е хубава. Каза. Уникално. Има вкус на шафран. Чегувам се, никога не съм нямал удоволствието да опитам тази скъпа. Няма, да. Предполагам се издадох. Нататък тази много екстравагантна бутилка, която виждаме.
Това е гюловица. Това е или дамасцена. Ракия с истинско розово масло. Нещо, което са правили дедите ни, нали, още от мамино дете си Любен Каравелов, едва ли не е била най-така интересната ракия по това време. И е нещо, което е на изчезване. Може би, защото розовото масло отива за парфюми само и много скъпо, затова все по-малко се прави от тази ракия. Ивайло ми е носил такава ракия. Първо се помирисва така, нали? Не е директно да пиеш. Просто, може би, трябваше последна да я пием, защото после няма да усетим нищо. Наистина. Ох, много розова, наистина. Наистина се усеща розата, обаче пък е много вкусна. Сигурен съм, че... Какво се сложа? Казват ми да се напарфюмирам, да се сложа за ушите. Много смешно. Мезенца, виждам, тук ще си ни подготвил преди да... Преди да продължим към двете ракии, това са традиционни, но има едно по-нетрадиционно и то всъщност е традиционно, но е леко позабравено, ми каза ти. Това е много интересно мезе за ракията, казва се куркмач. То се прави само в около Луковит в района и е нещо, което е на изчезване и ние затова се опитваме по някакъв начин да го предлагаме тук на хората, за да се опитват по някакъв начин да върнем тази традиция. Ако искаш да го опитаме така да опитаме, с хлебче... Дай ми пример как става. Ето така, обикновено с люта чушка. Люта чушка вече споменахме. Така, идеално. То е... Нещо като кътък, някакси по-кисел обаче. Това е овче мляко, което се дои през август месец, когато е най-гъсто. Тогава се вари на водна баня, на бавен огън и с много сол. Става гъсто като кисело мляко и може да трябва 2 години. Общо за хладилник и има този специфичен вкус на овче мляко. Точно на гъсто овче мляко. Просто наистина е невероятно. Много хубаво. И как така след ракията, като си отпил, така омекотява удара, ако мога да се изразя по този начин? Ами, индийците точно това правят. Те омекотяват лютите чушки с кисело мляко. Да. И затова е идеално мезе за ракия. Добре. Следващата ракия, аз съм пил ракии много. Такава точно не съм пил. Всъщност до тук нито една от изброените не бях пил, но каква е тя, третата поред, която си ни подготвил? Третата ракия, това е скандинавска ракия, шведска, с картофи. Значи, с картофи? Само, да, не само, естествено, варим плодове, грозде, джули и полине. Тази ракия е скандинавците, защото нямат, естествено, грозде. Това е с картофена ракия. По-известна като компирница, може би, ако трябва да измислим някакво име. Или барабойница, те различни картофа. Много е по-различно от дистилат, 100% дистилат от картофи. Да, наистина малко. Без захар, много е хард, много е серд, много е викингите, явно така пият, знаете, че заради алкохолната им политика, искат да са силни питетата, за да могат много бързо да петък и събота, когато не са на работа, да се довършат. Да се отразват така по-качествено. Сега последната ракия, преди да преминем към нещо по-елегантно, ако мога така да се изразя, но нека първо ни кажи, това е един плод, който аз не съм чувал до сега. Може и да се изложа сега в този момент. Това е облепиха. Един плод, който се бере много трудно, това са като трънката нашата, обаче е много характерен вкус. Много е, от него правят различни сладка, той вече въобще в северна Европа, Сандорна, казват немците, облепиха на български, така на руски общо, дето ние сме го взели от там. И естествено, че вкуса на тази облепиха е много специфичен и много интересен за по-скоро, нали, като дамско питие, нали, го пият в като ликьори, особено дамите в Северната Европа, така доста обичат от него. Що ме от дамите? Не можем ли ние да се опитаме сега? Пък каква е тази дискриминация само за дамите на здраве? На това ли има вкус облепихата? Общо, дайте да дистилираме това облепиха. Много е хубаво. Сега ще продължа. Само дайте ми секунда да се насладя. Ама ние не сме те изпратили там да пиеш, а просто да ни кажеш на какво можем да се насладим ние, ако дойдем до вечера и утре. Саши. Вижте сега, аз просто съм ваш посредник. Това е много отговорна задача, за да предам на зрителите емоцията и чрез мимиките, които
ми причинява тази ракия, аз трябва все пак да я опитам. Нали, няма как. Но сега това е нашия барман Иван. Може да, като посетите ракияния фест, който започва днес в 2 часа и продължава и утре цял ден. До 9 часа. Днес и утре от 2 часа до 9. Сега да заповядат хората в НДК, в зала 7. Но това е Иван, той е барман, също ще бъде тук, който посети фестивала. Нека да го намери и ще ви приготви страхотни неща. До сега той приготвяше нещо. Едното беше греяна ракия, другото какво беше, не знам, но той ми обеща да ме изненада. Какво беше това, което приготви и къде е греяната ракия? Това ли е? Това е греяната ракия. Добре, аз ще опитвам, ти ми разкажи за коктейла, който ни приготвяш. Коктейла, който приготвям в момента, е с ракия, сироп от ябълки, шафран и една много традиционна българска подправка, които бабите ни най-вече използват, сладка и компоти, интрише. Силно на вкус, с много приятен аромат, много мекичко и много хубаво става цяло в комбинация с ябълките и шафрана. Също в самия коктейл имаме фреш лимон за баланс към сладкото и белтък за текстура и тяло на самия коктейл. Звучи ми много хард да правиш коктейли с ракия. Как? Защо? Ми защо не? Всички правят коктейли с всякакъв алкохол. Защо да не правим коктейли с ракия? Ракията е толкова уникална напитка, има толкова много вкусове в нея, аромати. Защо да не правим коктейл с ракия? Според мен става много по-добре, отколкото с каквито и да било други алкохоли. Взимам, например, една водка. Сега ще водка с ракия, сериозно. Добре, дай да опитаме коктейла. И аз имам един много важен въпрос след това към Ивайло. Сега, колеги, тук може да видите много различни ракии, след като посетите фестивала. Не знам дали ме чувате от сега това тракане. Сега ще чуваме те и така ще направим. Заповядайте наистина. За мое съжаление няма как да те призова сега веднага обратно. Така че ще имаш щастието да опиташ всичко, да си хапнеш, да си пинеш и да ни чакаш нас малко по-късно. Чакам, даже ще ви донеса ракия, са ми приготвили тук, шафранова. Специално има за панела една бутилка, отредена. Благодаря. Чакаме, благодаря, благодаря, Саше. Веднага след рекламата... Що си там? Аз поглеждам тук на работно ти място. Нямате, аз знам, че си подготвил много интересни неща, Анди. Нали? Отивам да я проверя, докато видим рекламата.